Ето втора част. Сари, не видиш ли телефона? Драги господа, нацапа ми. Ако вече петната, нацапа ми целия екип. Дошва, тя си е много миличка, кротичка. Това не е дома ми. Не е дома ми. А сега сме при един дядо, при който дядо Янчо, при който бере череша. Не знам защо си отрязал черешата. Може... отрязаме клони. Вижте за какво става на въпрос. Череша. Той цялото е череша. Да. Черешка. Аз съм така. При Сара. Сарито. Сериозно е за целия екип. Ако това е моето куче, щях да съм гол. От една минута снимам това кученце. Което вече почва да ми харесва. Тя е бебе, а пък си има бебенца. Вижте колко е мъничко. Сега сме 5 юни и е топло. Направо ми се иде да се облека, да се напълня да влезна в банята, да се напълня на кофа с вода и да влезна в нея. Ама той кучетко, ето той куче, Сари, погледни към камерата. Подуши ми телефона. Сади! Погледни към камерата. Един час трябва да ме душа.
До тук смятам да приключвам с това видео. Надявам се да ви хареса. Ако е така, оставете по един лайк и се абонирайте за моя канал.